What the fuck is that? Straight up, what the fuck is this? What is that? What the fuck? Two totally different sizes. They're not close. They're not far away from each other either. They're UFOs. That's what I just said. It's a UFO you watch. What is that? Where? It's a UFO, I think. I think it's a UFO. I don't know. Are they? That is not a plane. That's not a plane. Is it? I mean, I know I'm not crazy. It's not a plane. It looked like a plane. And yeah, that's how it should have looked, yeah. Right. But it doesn't look like that. You're going to do it side by side? No. Къде си я баха, майка? А те са три, не са две, виж. А, верно, станаха три. Беха две до сега. What the fuck? Айде, взека да изчезна. Не, там си. Е, гледай на телефона, ако не виждаш. Това е най-горното, почвам да се къде. Не, там си. Е, тук виж. Да. Какви са тия трите? Вау. Не мога ти кажа. Да беха дронове, що са три? Ма майкато дрончета са баш. Чак се отрез се пахти огромните дронове. Много се шанта е. Аз даже като не гледам на телефона, не ги виждам. Не е повече зум. И са такива някакви странни шейпове. Ще гледаме после на видеото. Странни форми. И седат на едно място, не че. Нещо само се катерят нагоре надолу. Май си някакви дронове. Баси, ме. Че ми стана лошо. Звини се свят, брат. Сега като казват, фиф-фиф, ще видиш се. Ама добре се клокват в небето. Аз не ги виждам от тук лесно с око, нали, без... Виждам някакви точки, малко са такива. Издължение по хоризонтала, ама то... Да знаех и как се работи с фокуса. Е, станаха 4, братле. Аре, стига, бе. 5-6, виж. А, къде е 5? Е, ги е тук отдолу, виж на телефона. Четвърто го виждам. Виж бе, виж на телефона. Е, отгоре отдолу са още 2.